Един дед дойде с една слика. Ама моля ти, не може да се правя това, бе. Това, което да го разказвам... Беше нито 10 градуса. Ето това време, беше какво беше. Просто и дойде с една шара на зъдки с джапинки. Да, помня го това. Има два пара, мисля, че на една жена се доби точно ще му заповед, това беше другия път, който си една голем скет. Защото тя така, така, така и на никъде. Посланник на Република Индия, негово превъзходителство господин Дингляна.